Все още струва ли си да ходим до Турция да си купуваме мебели? Вече не. Преди беше по-ефтино, сега вече не. С цените къде са всякъде еднакви. Има турски стоки, дето държат, има дето не държат. Предпочитам да го намирам в България. Или по-добре да си ги купуваме от тук? Но той има много и внос от Турция, тъй че какъв е смисъл? Ами защото някои хора се качват с колата, отиват чак до Одрин, мислейки, че това ще е по-ефтино. Много пъти там имаш гориво, после имаш връщане. Защото преди години това беше лесно. Качваш се колата, отиваш до Одрин, връщаш се с легло, 2 килима и сума ти лампи, което вече не са ти нужни. Защото друг е стандарта, парите къде там са по-ефтини турските стоки. Обаче днес картината е малко по-различна. Аз съм чула, че в Ондрин получават много добро обслужване и зато и може би. Заради обслужването според вас. След всичко това бъхтене, граници, нерви, съмнителни «Хей, брат ми! Хей, комшо, обещавам, това е масив и гаранция, която приключва точно на капитан Андреево». И изведнъж сметката не изглежда чак толкова романтична. Добре дошли отново в YouTube канала на Мебелидизма. Днес ще говорим за една тема, която разделя българите повече от политика или футбол. Кое е по-ефтино, да отида до Турция ли? Защото аз всеки месец хода почти. Да? Преди 10 години, ако ме беше питал този въпрос, ще да ти кажа, не го мисли, отиди, директно си купи от заводите. Но в момента нещата не стоят така. Много им харесвам аз на турците мебелите. Чисто логистично, вече излиза много по-скъпо ти да отидеш, да си купиш нещата оттам, да ги транспортираш до България. Много често има загуба в самата комуникация. Обещават много, но когато ти се явяваш като крайен клиент и купуваш нещо единично от тях, винаги има, за съжаление, риска, че ти можеш да получиш не това, което си поръчал. Както горките хора тук качили видео в социалните медии да покажат, че мебелите, които бяха дошли, са в различен размер от тези, които са гледали в шоурума. Успеха им пожелавам с рекламацията, но това не са единствените потенциални издънки, когато правите подобни покупки извън граница. Дразнещо, ако примерно инструкциите за сглобяване не са много точни или липсват някакви части. Чакането зависи, сега има превоз, който се плаща превоза, сглобяването трябва да имаш екол. Да си завършил, да имаш образование, да мога го сглобиш. Аз лично предпочитам от България да го взема и предпочитам, ако хода някъде или в Турция, да съм турист. И затова днес искам да ви покажем нещо интересно. Първо ще ви разходя до едно от най-голямите изложения за мебели на Балканите. Видях ако това и си викам, този диван е много драма. Нали? Супер драма. Възглавничката е като котка. Да. Там ще ви срещнем с български производители, чието стоки може да намерите във всички магазини на Дизма. Доста лесно се разбира кой модел е турски, български, внос от друга европейска страна или Китай. После вървим по вкусовете на диригентът Илян Тиганев. Специално бях на фитнес, за да се умора, за да мога да усета по най-добрия начин. Сега е перфектният момент да лягаш и да тестваш матрасите, така че започвай да тестваш. И както миналия път, няма да е обикновено тестване. Носиш ли си ножа да... Не, няма да го порем този път. Да видим, ако някога решите да хвърляте леглото от прозореца, до каква височина спад рамката ще издържи. Може ли да познаете? Оставете коментар, абонирай се и не дей привъртвай, че има какво да научите. Искаме това видео да е полезно за хората. Как в Пловдив може да си получите хотелски комфорт и 5 годишна гаранция, гарантирана гаранция. Както годно срок едно време взима часовни гаранция в Франция. Така беше при комунизма. Смисъл, думата гаранция има значение тук, не е само от нещо, което казваме, за да ви продадем мебел. Вероятно, ако си изпробвал някой производител и си видял, че нещата наистина са качествени, можеш да си сигурен, но... За да разберем дали наистина има смисъл да търсим мебели чак в чужбина, тръгнахме на път до нашата столица, за да посетим изложение, където се срещнахме с част от най-силните производители в България. Това изложение събира над 200 компании да си излагат стоката от дивани, които може би няма да можеш да си позволиш, до столове, които не са толкова за сядане, колкото са за гледане. Доброто решение не започва с цената, а с това да знаеш какво качество всъщност се предлага на пазара. Какво ли щеш? Ако си into интериорен дизайн и ремонтите, това е изложението за вас. Където хората в България се преструват, че има вкус и някои от тях успяват.
И сега ще ви запознаем с един от тях. Сега съм посрещнат от Сашо Здравейте. Вълчев. Здрасти, Добре дошли. здрасти. Кажете здрасти на нашата YouTube публика. Здравейте, YouTube публика. Това е нашия щанд. Мебел Стил, Търговище, най-големият производител на тапецирана мебел в България. Вау. Имаме 3 завода. Там си на истинска ли? Не. Пробвахме не. да направим мартини, Не, май няма да стане. но не се получи. Не. Добре, че сте измислили да имате кейтеринг. Това храната много привлича. Имате и готвач. Шеф Пако Фача, Имате който кейтеринг. всеки ден готви за тези 600 човека в Така ли? трите завода и неговия екип, разбира се. Тоест, Имаме изключително силна социална политика. Осигуряваме транспорт, лекарски екипи в заводите. Това е много важно, защото за наистина да има дълготрайност и устойчивост в един бизнес, то трябва да създаде общество, не само покрай клиентите и търговските партньори, но също и в самото работно ядро. Нашата инвестиция са хората. А как създавате концепцията на моделите? Това са нашите байери, които ни подават трендовете, тъй като Какви дори са в новите Европа, тенденции? Какви са тенденциите според вас? Тенденциите са в по-малки дивани, които са с функции, в това да можеш да го ползваш във функция сън. Търсят не само диван ние- вече, а търсят и легло, искат там ни и е вила, ако силата, може да там стане ни е маса. силата на нас. Окей. Това е най-продаваният модел в Италия. Рапидо, Това е перфектен диван А, при психолога. Леко при твърдичък. психолога по някакъв друг начин ще те лекува, щом му трябва и функция легло. Ами, функцията легло е за... Да не е за при сексолога. Много добре скрит механизма. Аз не мога да си Сега ще представя кажа как би могло да се само- отваря. Вау! Това е модел, който има вграден матрак в него. Дали с време ще амортизира, ще почне да скърца. Скелет, нали, нещо комфорт, такова. Да. функционалност. Точно, Това са те три. важните неща. Скелет, кой беше скелет? Комфорта и функционалността. Функционалност. Добре, чухте ли това? Скелет, комфорт, функционалност. Само да Искам дойде само да камерата. позная. Това също се отваря. Не. Ей. Това е модел, който няма никаква функция, освен да е диван. Когато се вкарват прекалено много екстри, всяка екстра е за сметка примерно на комфорт, или на дизайн, или на визия, или на някаква функционалност. Нали за това са инженерите? Да, за това те трябва инженерите, наистина да се дизайнерите. търси според потребностите на всеки един човек. Този има още една Да. функция. Аха. Той е универсален. И ако смениш квартирата и решиш да си вземеш дивана, Може да го сложиш на друго място. може да го сложиш в друга стая, в друга конфигурация. Абе, дивана не може да е едно нещо вече. Дивана ден днешен трябва да е мултифункционален, нали? Напишете в коментарите това, което вие търсите в диван, топ приоритет. Самият диван, който взимате, ако искате да си го вземете с вас, трябва да е сходно за различни стаи. Новият тренд, който се скъси, не... Тук направо потъваш. Значи тук няма покет. Тук е с зигзаг пружини и с донапрен. Там беше една идея малко повече подпора. Тук сякаш повече сгушка извивките на тялото, не знам как. Но имате ли някакви такива, където нали, могат да масажират, могат да ти говорят сладки приказки или най-малко да си зарежеш с телефона? На нашите дивани могат да се говорят много сладки приказки и да се пият добри питиета. Общо взето домовете ни стават все по-смарт, все по Хората все модерни. по-несмарт. Да. Така е. Простите дивани, тези, които нямат никакви функции в тях, може инженерите най-удобни. да работят, и конструкторите в мекота, в удобство, Да. в устойчивост. Те са най-удобните дивани. И знаете ли каква е полуката? Че най-лесният начин да разпознаеш качество не е по броя на екстри, а просто добрата конструкция. Колкото повече се кичи един диван с допълнителни функционалности, това обикновено е за сметка на комфорт. Чакай. Което означава, че по твоите думи трябва да е това най-удобното от всички. Аналогов Функцията диван. му да е диван, има Аналогов диван. Само да е неудобен, направо. А честно, един от най-удобните дивани, на което съм сядал. Май остават. Искам само да кажа, като седнах, ушите ми заглъхнаха. Ама в добрия смисъл. Преди да дойде тук, всички дивани ми изглеждаха едни и същи. Оказа се, че както и при леглата, детайлите имат много по-голямо значение, отколкото повечето от нас осъзнават.
Всъщност тук успях да говоря и с един български производител на подматрачни рамки и научих неща, които тотално ми промениха представата за това какво всъщност прави едно легло удобно. Видеото от това интервю е вече качено в канала на Мебели Дизма. Може да се опътите към него след изгледате този до край. Не забравяйте да коментирате и да се абонирате за канала, между другото. Не знам колко пъти съм го казал това вече, но е важно. Така, продължаваме нататък. Добре, убедихме се, че в България има производители, които спокойно могат да се мерят с най-добрите по света. И всичко това ни връща към големия въпрос на епизода. Струва ли си да ходим чак до Турция, за да пазаруваме? И без това най-добрите турски мебели може да намерим точно тук в магазините на Дизма и да си спестите целият този клабалък. Здравей, как си? Радо се да те видя. Малко сте обновили обстановката. Искам да ти представя новата колекция 2026, която съвсем наскоро изложихме в нашия шоурум. Тук виждаме примери как Дизма тръгва на една идея по-луксозна пътека. Днес ще помогнем на диригентът Илян Тиганев да си закупи ново стилно обзавеждане за спалнята. Хващаш ли ма? Не записвам вече. Еми, аз какво да ти кажа? Казвам се Илян Тиганев. Откакто се помня се занимавам с музика. И ме влече луксозния стил, но търся нещо на по-достъпни цени. Ами тъмън, може би нещо от новата колекция би могло да му хареса. Създаваме едно общество, което е музика, да творим, да носим любов чрез музика, да носим мир чрез музика. Целта е да му намерим обзавеждане, с което да пренесе мекотата и красотата на музиката у дома. Значи, имайте предвид, че певците и музикантите трябва да се наспиват и трябва да е качествен сън, така че после трябва да го доведем до матраците и той трябва да избере правилен матрац за себе си. Задължително. И другото е, че скоро го разобедих от пазаруване във Одрин и му обещах, че може да намери по-добри оферти на границата на града. Нали Дизмата на 6 км, защото има няколко в града. И тъмън Илянчо пристигна. Ето, здрасти, Илян. Илян, Васко, Здравейте, Васил, приятно ми е. Ще коментирам просто малко отстрани. Първо, искам да те питам от какво имаш нужда. Аз имам нужда от тоалетка. Така. Примерно за евентуална бъдеща приятелка, също така ще е хубаво и на нея да й отива. Да се слага гримчета, така нататък. Да. Абе, направо след тези снимки да го пращаме в Ергенът, какво мислите? Вижте как Дизма се справя с проблема с разхвърлените бижута. Това е тоалетка от серия Гранде. Можеш да наредиш абсолютно всичко вътре в този органайзер. Отвън туалетката е красива, но истинската магия се крие под плота. Нещо, което много ми харесва в този продукт е, когато затвориш самото чекмедже, имаш поле, което е с стъкло и виждаш какво си наредил вътре, за да можеш спокойно да подбереш предварително. Супер човек. Това ще е моята, това ще е нейната. Абсолютно. По-малката за мен. В лявата част на самата туалетка имаме... това ми трябваше на мен. Да, ето тези две супер. дълбоки чекмеджета, много готино. които са с MDF фронтове и един много голям плюс е, че тези механизми имат много дълъг живот. Но нека да не се спираме само на един модел. Тези туалетки ще те карат да се чувстваш, че сякаш живееш в 5-звезден хотел. Сега, за този модел е много характерно, че в горната си част имаме гланциран елемент, който е с визията на мрамор. И тук пак може за мен е едното, другото за половинката. Да, разбира се, защото нека все пак да има място и за теб. Нали? Да. Аз на Мишо обещах да ти покажа един гардероб, който е буквално правен точно за теб. Да. Ей, този гардероб, който сега ще покаже на Илян, ви дига нивото на спалнята поне с 2 звезди. Нека да ти покажа гардероба с вътрешно летосветление. Концепцията на това предложение е да имаш стъклени врати, забележи, сутрин, да не се чудиш кое къде ти е, просто го поглеждаш и с едно елегантно движение отваряш вратите и изцяло имаш достъп. Това само в Америка съм го виждал. Изглежда скъпо, нали? Споко. Никой не трябва да знае, че не е чак толкова. Може би ти забеляза, че
Това е изцяло миниев профил, но той не е до болка познатия метален цвят. Имам чувство и до някъде, че той гардероб ще ви направи изпълнението да изглежда една идея и по-голяма. Това е малко като една визуална уловка. Мишо, виж как седнах. Школко здраве. Не забравете, че повечето от съвременните гардероби са модулни. Тук качеството вече се личи в дълбочина. Може да започнеш с нещо компактно или да направиш направо цяла стена за захранение. Искаш ли да ти кажа един много любитен факт? Един гардероб, когато няма достатъчно рафтове, просто никога клиента не си го взима. Защото след визията вече идва и много важно самата функционалност на гардероба. Защото красивият гардероб привлича вниманието, но доброто разпределение е това, което ще оценяваш всеки ден. Примерно сега е това. Мога ли да го замена с друг? Абсолютно. Да, това е изцяло единичен гардероб, който може да го махнем. И ми каза Васко, че мога примерно спалнята да използвам с единия тип гардероб, пък така че това ми хареса много. Значи микс и мача, че е интересно, да. Хубаво е, че могат да се разместват. Туалетката мога да ползвам с друг вид огледало. Сега искам да ти покажа система Наполи. При система Наполи е много характерен металния обков, който изцяло присъства в базите на модулите. Това става ли примерно за хол? В модерното строителство самия хол вече не е индивидуално обособен. Много често се съчетава с кухнята, нали, и става една голяма обща стая. Да. Много наши клиенти този тип комоди ги ползват, когато имат едно по-голямо пространство, нали, трябва да бъде запълнено от нещо елегантно. Този тип мебели могат да бъдат ползвани като преграда между двете зони, кухненската и холната част. Сега ти ми даде много добра идея. Виждате ли как едно посещение на мебелидизма ви идва музата да творите? При спалните също имате доста повече избор, отколкото изглежда на пръв поглед. Нека да ти демонстрирам, като повдигна цялата конструкция на леглото, забележи, не ти е просто на 12 крачета, а на 12 крачета, които регулират височината. И освен скрито място за съхранение, метална конструкция и модерни системи за осветление, голямо внимание се обръща на нещо, за което рядко се говори. Правилната вентилация на матрака. По никакъв начин няма да те спарва, нали, тази база, защото матраците, които ние предлагаме с леглата, са с много добра проветримост в собственото ядро на матрака. В този ред на мисли, докато си говорим за вентилиране, ако не ползвате често самата ракла, тук имаме и 4 отвора в основата, които автоматично проветряват леглото целогодишно. Без да се налага да вдигаш матрака всяка седмица. Защото комфортът не е само как спиш тази вечер, а как леглото ще се държи години наред. Повечето хора тестват един матрак за 30 секунди в магазина и после прикарват 8 часа на вечер върху него за следните 10 години. Малко странна логика, нали? До момента в това видео сме говорили много за качество, но има един проблем. В мебелната индустрия всички много обичат да казват едно и също. Нашият продукт е най-здрав. Добре де, колко здрав? Както знаете, тук в YouTube канала на Мебелидизма харесваме винаги да изпробваме нещата, които твърдим. В този YouTube канал не вярваме на просто маркетинг, вярваме на науката и понякога на мотокара. Сега ще ви покажем колко са здрави тези подматрачни рамки. Нали, моите 75 кила няма да имат кой знае какво вълнуващ ефект върху това. Но преди да тестваме колко са здрави, нека да видите колко са леки. Това исках сега да ти демонстрирам как въпреки много стабилната и масивна метална конструкция, може да бъде и не толкова тежка самата база. Добре, айде да видим. Охо, чакай, чакай. Ама това си ти! Чакай да видя, ако аз мога да го носа. Окей, това всъщност е доста впечатляващо. Значи, Веско, със сигурност си една идея по-силен от мен, но ти вярвам, че е леко, наистина. Но лекото не означава слабо. И така, нека експеримента започне. Първо пускаме рамката от 1 метър.
Добре, никакви поражения, конструкцията е цяла. Не се щупи, не се изкърти, Но честно казано това беше прекалено лесно. Качваме залога. но айде да видим ако може да издържи повече. 2 метра. Окей! Вече започваме да виждаме първите щети. Това беше на 2 метра, дървената конструкция се е щупила, но желязната част все още е здрава. И дъното е цяло, конструкцията вътре. И сега стигаме до момента, в който инженерите вероятно ще съжаляват, че са ни дали мотокар. Сега махат амортизьорите, за да направим пълно заключение на този експеримент. Никаква защита, никаква милост, финален тест. Окей, сега ще го пуснем от високо. 4 метра. Охо! Окей, това определено беше най-насилствено, но имаме, честно казано, минимално усукване. Самите профили са цели. Единствено има усукване вследствие на това, че падна от голяма височина. Нали, което е неизбежно, защото все пак нали, това е легло. И урокът тук, мили хора, е просто не го хвърляйте от колко метра беше това. Първо бих искал да разбера как точно сте стигнали до там и второ, рамката вероятно ще оцелее по-добре от вас. Може ето тук долу да погледнеш, всичко е здраво и непокъпно. И ако му хвърлиш един батрак, пак можеш да спиш отгоре, според мен, нали? Да. Айде, че тук е малко шумничко. Значи доказахме го, конструкциите на бокспринг леглата в мебелидизма са здрави, но истината е, че в модерната спалня комфортът никога не идва само от една част, защото добрият сън е цяла система. Подматрачна рамка, механизми, които работят с тялото ти и дизайнът, който пасва с начина, по което живееш. Таблата може и да има осветление, зарядни, touch controls, функции, които превръщат спалнята в средство за цялостна почивка. И сега нека да минем обратно в шоурума. Сега да видим дали матраците на MyVisco са наистина толкова удобни, колкото пише в каталога. Този модел е изцяло разработен с колегите от MyVisco. Позволи ми да ти представя HealthGuard текстила. Тук не е само иновативната визия, модерният текстил, буквално се заземяваше, отнема цялата негативна енергия, преминава в самия матрак. Усети ли как тялото се отпуска и напрежението Не ми изчезва прибира от теб? рамото. Таблата на модел Верона има вградено равче за вашето удобство. С гордост мога да споделя с теб, че MyVisco е фирма, която е титуляр на турския пазар. И ние, като българска фирма, сме единствения представител за българския пазар. Като купя от Дизма, все едно съм бил в Турция. Да. така ли? И в момента дали ще го И се вземеш на спестявам, по-добра цена. нали? Да. Ние ти гарантираме 5 години гаранция. Супер. Тоест ти нямаш никакъв ангажимент към каквото и да било. В Турция могат да ти говорят за всичко, но ако матрака ви почва да потъне след 6 месеца, успех с гаранцията. Когато ти си крайен клиент, гаранцията на турските мебели свършва на границата. И много се радвам, че в Дизма мога да намеря техни мебели. С важната подробност, че те са минали през филтрите на нашите купувачи, което означава, че няма да се набуташ с нещо с съмнително качество и пак повтарям, с сервис и бърза доставка. Тук се намират не само удобни матраци, но буквално разликата между добро утро и леле кръста ми. Голяма разлика, нали? Това е модел Сакура. Не случайно е кръстен на японската вишна. Самият текстил има инкрустирани капсули, които при допир и натиск те се пукат и отделят и много приятен аромат. Човек. Да, наистина. Да. И леглото ти е свежо през цялата година. Ние на Boxspring леглата предаваме 5 години гаранция, защото това не е просто легло, а система за спане. И все ще намерите нещо, което отговаря на вашите нужди за комфорт. Нека сега да видим и модел Optima. Цяло е обгърнат от високоеластична пяна. Ох, слава богу. Ей, тази мека обвивка ще ви спаси пищялите, ако тромово си придвижвате към леглото в тъмното. Която
освен визуално и умекотява много самото изделие. С невероятното Rabbit Hair покритие. Спокойно, нито един заек не е пострадал за изработката на този матрак. Тази дамаска не е само за да погали нашите сетива, тя държи по-прохладно през летните сезони. Твърдо ми идва, но това спомага за така малко да усещаш. Да. И нека да ви питам сега, в Турция биха ли ви позволили да се търкаляте толкова обширно по шоурума? Ако трябва да съм честен, повече магазини не биха ви пускали толкова дълго и широко да тествате матраците. Дори и в България, но в Дизма е препоръчено дори да се върнете няколко пъти, защото средството за спокоен сън е една от най-добрите инвестиции, което може да направите за цял живот. Нека да ти представя нашият модел Asus с най-мекия матрак от портфолиото на MyVisco. Ей, потънах. Оцелех ли мекотата? Да. Значи, това е. Случайно, нали знаете кое е най-скъпото легло? И това е ефтиното, защото трябва да го сменяте по-редовно и в крайна сметка ви се отразява много по-скъпо в сметка здраве. И като махтах и възглавницата, и сега точно ми идва, все едно съм сложил малка възглавница. Да. В момента. Днес хората не купуват просто легла или спални, те инвестират в спокойствие. Купуват гаранция, купуват си време. Всичко това може да се намери тук в Пловдив. Ако желаеш, можеш да махнеш горният слой, да, и да легнеш директно върху ядрото на самият матрак и да го направиш още по-твърдо. Този отново е балансиран, иначе казано средно по твърдост предложение. Този как се казва? Това е модел Елеганс. Освен невероятните текстили Rabbit Hair дамаски, имаш две осветителни тела, които можеш директно да изключиш. Съответно, ако да кажем светлината ти е прекалено силна, с едно елегантно докосване на копчето можеш да я усилиш или съответно да намалиш. Всичко това с тъч, удобство и практичност. Без значение кое легло вземеш от серията на MyVisco, всички модели до един са с повдигащ механизъм. Да. И нещо много важно, имаме един синхронизатор, който позволява с хващането в единия край на матрака да се вдигне целият матрак едновременно. Сега не съм 100% сигурен дали хвърляне от третия етаж се включва в 5-годишната гаранция, но поне от експеримента, което видяхте по-рано, разбрахте, че рамката е доста здрава. И така, какво е извода? Ако ви се ходи на екскурзия, Истанбул е прекрасен. Но ако си търсите мебели, които да ви служат години напред без нерви, без изненади и без компромиси на втория месец, май вече не е чак толкова нужно да минавате граница. Ако нещо, което сте видяли днес ви хареса, запомнете го. Ако не, няма значение, елате в Мебелия Дизма така или иначе и може там да видите нещо, което ви харесва. И кажете ми, вие все още бихте ли пътували до Турция само да си купите мебели? Или с това видео ви впечатлихме, че може да намерите най-добрите оферти на турските мебели тук у нас?